Знаеш ли колко хубаво от един високотехнологичен свят да се прибереш уютничко в кухничката ни, където знам, така, че всичко ми е познато и ми е спокойно. Да, но това не е за тебе. Аз за тебе съм ти подготвил нещо специално. Ето това, тъй като знам, че ти си на детокс. Това е специален подарък от Никола и Светла. Не знам дали следиш социалните мрежи, но вчера ти много така ги нахейти след техният запис и те ти пуснаха едно видео. Не знам дали си го гледала. Колеги, може да го пуснем. Айде сега бързо, защото Гала, ние току-що гледахме клипчето, което ти пусна Божи. И ти приготвихме принципно гъча с дроп с толкова много любов. И откъде да знаем сега, че ти пак си на детокс, но няма да се откажем. Ето, Никола, давай. Ето, сега ще сготвим за детокс. Ето. И сега, щеш не щеш, ще дойдем това нещо, ти го донесем, защото е прясна, но вулканска. Мале, как мерише. Тръгвай към нова телевизия. Айде, айде да видим как стават нещата. Ето, разбираш ли, проблема беше в това, което те продължават същата грешка. Ние откъде да знаем, че ти си... Ами гледайте понякога, не стига, че не идвате на работа, поне гледайте. Постоянно казвам вече от една седмица, че съм на детокс. Така е. Ама само аз и Станислав те слушаме. И плюс това, идваме, къде са? Искам да видя кой донесе тая... Никой не дойде, аз пак те нося, но... Както и да е, дай им ти какво ще приготвиш. Така, аз ще направя днеска едни яйца бенедикт, обаче по малко по-интересен начин. Тъй като класическите яйца бенедикт се сервират върху едно типично английско мъфенче, което се прави на тиган, ние ще си го направим във формата на кейк, на кекс. Ще си го нарежем на флик и ще го запечем. Става много по-лесно за нашите зрители и няма нужда да се хъпат да го правят на котлона. И да се пресна, че го изврат и ще покажа един начин за холандес, който всичко се смесва на едно и се готви и става много бързо. Браво. Шеф Ангелов не харесва това. Няма значение, аз го харесвам. Така. Там да се оправят те двамата хубавци нашите. Какво ни трябва за целта? Започваме първо с, може би, с холандес или с тестото. Ай, ще започнем с тестото. Така. В една купа имам бяло брашно, което ще добавя малко пармезан. Щипка сода за хляб. Черен пипер, обаче щукан, не използвам от този финно смляние. Ще е малко като качо е пепе. Така, разбъркваме всичките сухи съставки, докато се смесят. Ще си добавим малко сол. Тук. Така. И сега, преминаваме към останалата част от тестото. Тук имам така наречената домашна мътеница. Прясно мляко с малко лимон. Когато го сложите, млякото се пресича и то става леко гъсто. Ето виждаш как е. Като малко като разбито кисело мляко. Защото не се намира толкова лесно в магазините. Да. Тук в тази купа съм си накиснал маята с малко топла вода и една лъжица захар, за да може да шупне по този начин. Добре. Добавяме си и нея вътре. И разбира се малко мазна, в случая слагаме зехтин. Това са съставките на нашето хлебче. Започвате да бъркате. Ще се образува едно лепкаво тесто. Може да го направите също така в миксер, прикачен с приставката за куката. Хубавото на това тесто е, че няма оформяне, няма нищо. Просто го изсипваме формата, изчакваме го да втаса половин час и печем. Браво, бе. Ето така, разбъркваме. Да се активира леко глутена. Тук имаме мая гала, така че можем да месиме малко по-хубаво. Така. След месене, да кажем, вече 5 минути сме го месили, се получава ето това лепкаво тесто, което имам тук една формичка за тавичка. Намазваме си я с зехтин по стените и по края. Слагаме хартия за печене, за да може лесно да го извадим след това. Отново намазваме хартията за печене и поръсваме малко с царевично брашно. По-скоро царевичен грис. Да. Това си е много класическо и за английските мафини. Не знае. Ето така, разпределяме равномерно по дъното. След това си взимаме тестото. Просто го изсипваме. И го изсипваме. След това го разпределяме. Точно. Браво. Така. По принцип, ако работите с ръце, може да използвате, да си намазните пръстите с солио, за да не ви лепне тестото. Сигурно просто. Ще е и по-лесно, ама сега така. По-лесно е, да. Не трябва да се цапаш, че ще правиш и друго нещо. Не е проблем да се нацапам. Все пак имам и тебе. А. Включвам се веднага. Това, че си на детокс, не ти пречи да готвиш. Така е, да. И мъчете ме, изкушавайте ме. Така е. Давайте. Отгоре пръсваме отново с семолата или царевичното брашно и с малко пармезан на люспи този път. Ле-ле.
Завиваме го това всичкото нещо с едно фолио, го ставаме в таса и печеме след това за 25 минути на 200 градуса. И изглежда и се получава ето този кекс. Начин. Мога да ти покажа, който вътре е много мекичък. Да. Който след това ще го запечеме на едно тиганче. Слагаш ли го направо? Слагам го да се запича през това време. Тук имам вода, която ври. Пошираме си яйца. Как пошираме яйца? Винаги е хубаво да ги чупнете в една сетка, за да може да падне водата, която има от белтъка. И пускате във водата. Не трябва ли да е завъртяна леко водата? Може и да се върти, обаче сега, ако трябва да направиш 20 яйца, не може за всяко яйца да въртиш едно по едно. Добре. Така, оставаме да се пошира. Връщаме се към холандеса накрая. Я да видя. Имаме жълтъци. Просто си ги разбиваме. Към тях си добавям малко вода. Водата ще помогне да не се пресекат толкова бързо яйцата и ще го запазим малко по-течен. Така, добавяме си лимонов сок. Сега няма да се пресекат, така ли? Сол. По-трудно се пресекат по този начин. Добре. Така, слагаме на котлона, на водна баня, водата ни ври. И тук имам разтопено масло. Не е пречистено, просто съм си го разтопил и го изсипвам. Не е нужно да е бавно, не е нужно да е бързо. Не е нужно да е топло маслото, важното е да е разтопено. Цялото готвене ще се случи сега, докато се бърка на водната баня. Трябва му около 2-3 минутки и ще започне да сгъстява. 2-3 минутки ще бърколим това. Ами, аз като гледам, Дарето малко е свободен. Ако иска, може и да дойде да бърка. Ама, моля, те, трябва някой да бърка. Че му е скучно. Да... Аз да си погледна само тощето. Ало, как ужасно Даре, имаш костилка, ще се научи да правиш бързо холандес. Да. Всичко смесваш в купата и бъркаш. Бъркай. Това е бързия вариант, домашния вариант, както се казва. Ме, какво много хубаво. Така, а какво правим ние на нашия холандес? Ще си сложим малко спанак. Малко шунка съм си взел тук просто. Яйцето, както казах, е важно водата да не ври, когато пошираме яйца. Ако ври, може да станат отвънка преварени, може да се раздели жълтъка от белтъка. Да. Трябват ни около 3 до 4 минути, може би, на яйцето. Айде и тук 3-4 минути. Но аз имам няколко готови поне. Така че, ето виждате питката, колко хубаво се препича от двата края. Ама, вряща вода ли го слагаш поширане? Водата не е вряща. Да кажем, че на 80-90 градуса трябва да ти е водата. Да не ври. Как разбираш, ти си знаеш. Когато не бълбука. Да. Най-добросото. Или бълбука и я дръпваш, за да спре да бълбука и си наясно, че е колкото трябва. Те се появяват едни деликатни балончета долу на дъното на това. То е като... Айде да не кажеш, че съм простак. Деликатното. Не казва и простоти. Какво правим сега? Слагаме си малко от прошутото. Може да сложите пушена сьомга и така ще станат друг вид яйца Бенедикт. Известни. Слагате спанак, стават още един вид яйца Бенедикт, които много се продават. Дали са роял, дали са флорентин. Има много варианти. Ние ще сложим просто спанак и прошуто. Отгоре ще сложим яйцето, което ни е почти готово. Ако усилен котлона, ще стане ли? То усилен котлона. Виж, водата си ври. Тя си ври. Виждаш, нали? Но тя почти изфирясава. Не, не, бъркай, бъркай. Аз по принцип ето тук имам един, който направи вече за ефира. Мога да ти покажа какво се получава. Виждаш какъв пухкав става. Нали, Даре? Да, става много пухен. Такъв пухкав става. Пиперче. Ми има пиперче по принцип в хляба, защото хляба ни е качо пепе. И отгоре ще пръсим с малко пиперче. И накрая сега ще извадя яйцето. Само да взема една решетъчна лъжичка. Искам да разрежеш едно. Да видя как си го поширал. Ще ти разрежа, разбира се, Гала. Някаква изтрещела подправка искам да добавим отгоре. Виж, че си добавил нещо, защото той е добавил. Черен пипер. Ето, видя ли? Така. Казах ли? Ето ще разрежа едно. Още малко остава тук. Мале. Много яко, нали? Велико. Тук се сгъстихме. Нямам решета. Виж как почва се сгъстява? Да. Махаш вече от котлона, защото да не ги презготвиш. Да. Там ще е хубаво малко по-бързо да бъркаш и да обираш останите, защото по стените почва да се готви повече. Добре. Вече знае. Да, шеф. Ето така. Имаш хубав холандес. Вадим ми си пошираното яйчице. Давай. Хоп. Поставаме си го отгоре. Даре. И сме. И сашчето. И дай да сложим от твоя холандес, който бърка до сега. Браво. Еми, Даре, много хубав холандес направи, признавам. И пипер меланж. И отгоре малко пипер меланж. Чудни сте, момчета. Чудни. От нас толкова за днес. Чао. До утре в 9:30. Сега ви чакат колегите с обедната емисия новини.
на косъм. Не, не, в момента вие висите на косъм. Или на пърхот, или на слюнка. Ще му спретнем един компромат. И ако продължава да се прави на отворен, ти имаш сензация. Не, ти си му насъбрал ли? Общото е, че на всички тези дела вие сте бил наблюдаващ прокурор. И нито едно от тези дела е предвижено. Или си виновен, или не. Искам вашата ДНК проба. Есента на демона. Тази вечер.